Ще спита нова 2012 година кученца. Хайде да ви е късметлиска, да си намерите домове и семейства. Да, всичките да си намерите домове. Млади, стари, страхливи, социализирани, всички тази година да намерите хубави домове. Да. Мила, ти спря да скимтиш, миличка. Свикна малко вече. Ей, Хепи, ти какво бе, плуваш ли? Плуваш ли бе, Хепи? Нет. И Чейни, и Тики, и Мами. Кажи, Чейни. Каква? Ех, каква радост бе! Каква радост бе! Снежно куче не сте си направили, а? Не сте си направили снежно куче. Толкова сняг имате, нито едно снежно куче не сте си направили. Може би защото нямате морков. Да му сложите за нос. Ето каква разруха. Това беше хубаво кресло, но вече е само скелет. Виновните са, ето всички тия, които тичат, бягат, играят, имат неизчерпаема енергия. А там дивана да ви покажа, беше хубаво диванче, разтегателно. Опа, нетко, ще те настъпя. И виждате какво беше, какво е, какво беше, не виждате всъщност. Да бе, радостни кучета бе, радостни, да.